от Благой Макенджиев. Още една интересна ситуация. Жординьо в наказателното поле, удар в аут. Ето как в рамски за крайния успех. Енио Кръстовчев. Удар на Кръстовчев. Гредата спасява вратата на Пирин. Страхотен удар на Енио Кръстовчев в 18-та минута. И трябва да отбележим, че в изминалите 16-17 минути сините са по-активни от Бобко Миланов. Центриране на Живко Миланов. Имаше ли доспа в тази ситуация? Много интересна и дискусионна ситуация. Дарко Тасевски и 1-0 за Левски. Минутата е 32-а, 1-0 в полза на сините. Автор на гола е Дарко Тасевски. Аз искам да видя още веднъж тази ситуация. Струва ми се от това, което видях, че срещу Енио Кръстовчев беше извършено нарушение в наказателното поле. Ще го гледаме, уважаеми зрители на Ring.bg, защото ако не беше паднал този гол, на съвестта на Коло Данев щеше да тежи една ситуация. Радост за около 500-те фенове на Левски. Ето го и повторението. Абсолютна дуспа срещу Енио Кръстовчев. След това никакви шансове за двама футболисти застанали на голлинията и за вратарят на Пирин. Енио Кръстовчев задържан и след това повален на земята. Още веднъж повторение на ситуацията. Не знам развитието на българския футбол. Страхотен удар и страхотно спасяване на Божидар Митрев. Минутата 84-та. Даниел Пеев щеше да отбележи два поредни матча изключителни голове. Божидар Митрев, първия момент преди няколко години, когато дадени отбори правеха по 13, по 14 последователни победи. Сега нещата не стоят точно така. Виждате и Левски, ЦСКА. Колко грешки правят. Кръстовчев 2-0. Кръстовчев слага точка на спора в последната 90-та минута. Гол, който със сигурност ще накара феновете на Левски да имат още по-голямо доверие към Енио Кръстовчев. Вижда се, че Енио Кръстовчев заслужава това доверие и от спортно-техническото ръководство на сините. Левски печели 3 точки, а Тодор Батков е малко по-усмихнат в централната ложа на стадион Осоголов в Кюстендил. Пирин срещу Левски 0-2. 90-та минута Енио Кръстовчев. Дарко Тасевски 32-та, Енио Кръстовчев 90-та. Левски ще си тръгне вече спокойно, може да кажем, с 3 точки от стадиона в Кюстендил. По този начин сините вече ще имат 19 точки и ще